Здравейте! И тази сутрин, както всяка сутрин, се събудих с огромното желание да си покарам мотора. Работен ден, нямам какво да правя. 8 часа сутринта викам чудесно, задръстванията са се образували, ще излезна да се забавлявам. Не започваме карането по най-добрия начин. Защо мислите, човека зад мен заслужава лайк? Точно така, защото не ми свирна. Човека видя, че съм се увъртел от проблеми и ме изчака най-спокойно да тръгнем. Сега моля си представите, ако бях се мушнал най-отпред пред всички и точно като става зелено ми падат очилата и ми изгасва мотора и не мога да запаля от първия път. Колко клаксони щех да отнеса? Много често карам Бояна към Икеа по околовръстното Южната дъга и там е доста натварено движението, но месеци не съм минал към центъра с мотор да видя каква е ситуацията там сутрин в работен ден. И сега реших да се спусна до Орлов мост, оттам по Цариградско, докъдето реша и обратно да се прибера. Просто едно малко приятно каране и задръстванията. И докато проверявам каква е ситуацията с сутрешните задръствания в центъра, искам да поговоря за една тема, която според мен е много важна за всички, които живеем в този голям град. Някакво напрежение такова се натрупва между шофьори и мотористи. Постоянно чета по форуми, по някакви коментари на видео на мотористи, как шофьорите се дразнат, че се мушкаме между колите или ускоряваме на къси разстояния. Това правят моторите, ускоряват бързо на къси разстояния, нали? И могат да се мушкат през тесни места. Ако се дразните, че някой е с по-бъргаво превозно средство от вас, просто помислете, вземете си мотор или ако ви плаши голям мотор, вземете си скутер или някакво електрическо возило, само не от тия тротинетките самоубийствените и се мушкайте колкото искате. Разбирам, нали, ако сте си застанали по някакъв нормален начин и някой ви форсира отзад и ви чупи огледалата, ама извиняйте, но ако трябва да сте честни, това не се случва така. Или сте застанали много вляво или много вдясно и не може да се мине и сте единствената кола, която стърчи от лентата, или наистина сте се вляли в някаква лента без да си погледнете в огледалата и за малко да убиете някой моторист, така че до чупане на огледала не се стига просто, защото е така моториста е хулиган. От друга страна пък мотористите също правят една доста голяма грешка. Много от нас, излизайки на пътя, сметат, нали, че притежаваме пътя и всички са длъжни да ни дадат път и да ни виждат. Не. Жалката истина, че сме една кофа кокали плъти и малко кожа, качена на ракетен двигател и се движим между тонове метал, които се придвижват хаотично. И никой не е длъжен да ни прави път и даже не ни забелязват. Това е истината, че даже не ни виждат. Има няколко неща, които много хора не се замислят. Първо, шофьорите наистина не ни виждат. Тоест човешкият мозък е настроен да внимава за опасности и шофьорите обикновено гледат за хули или за нещо по-голямо, камиони, т.е. това, което е опасно за тях. Ние сме им като някаква муха в периферното зрение. Сега, дори да са ни видели, когато някой се влива и не ви вижда, това е, защото много често сте им в мъртвата точка и просто наистина не са ви видели. Дори да са ви видели, те преценяват, това много малко хора се замислят. Значи шофьора вижда фара, обаче той по презумпция смята, че се движите с нормалната за това шосе скорост, както останалите автомобили, примерно 80 или 90. И си казва, окей, там идва нещо, ама той е толкова далече, че аз ще излеза през това време или ще се влея в лента, или ще направя левия завой. И да, ама не, вие се движите с 160 примерно и пристигате една секунда по-късно и той вече се е подал муцуната и ситуацията е жълти панталони, кафяви панталони или още по-лошо. Така че имайте това в предвид. Дори да ви видят, те не очакват да дойдете толкова бързо. И това не е видеоигра и няма рестарт. Всъщност не ми изглежда много задръстено. Къде ми е задръстването, бе? Искам си задръстването, моля. Няма задръстване, поне леко заваля, да не сме капо. Аз лично вярвам, че с каквато енергия излезеш от вкъщи и общо такива неща ти се случват през деня. И не само за задръстването, за улиците говоря, и за работата, и вкъщи. Както казват старите хора, каквото повикало, такова се обадило.
Тоест, вие ако агресирате и бързате и сте нервни, много голяма вероятност има точно такива случки да ви се случват. Аз карам редовно, много обичам да карам в града и винаги излизам с цел да се забавлявам с мотора си. И много рядко попадам, наистина много рядко попадам. За месеци не съм имал ситуация, в която да ми се препсува или да се изнервирам на някой. Просто очаквам от всички хора да направят всички възможни глупости, които правят по пътя. И когато си приготвен за това, може взето нищо не те изненадва. Сега не говориме, фърчиш с някаква ужасна скорост. Всеки сам си преценява какви са му реакциите, възможностите, технически мотора му в какво състояние, как спира аварийно, как успява да завива, да избегва ситуации. Така че всеки сам за себе си преценява, но в един момент от една скорост нагоре просто не можеш да реагираш на всичко, което може да ти се случи. Ето го задръстването, намерихме си го, сега тук хората сигурно от Орлов мост до Плискаше са на първа и на втора. Общо взето същата е ситуацията и на околовръстното, от Бояна поне до Симеоновско шосе, до отбивката. Са на първа и на втора колите. И сега мога да ви покажа как изглежда през очите на моториста едно такова задръстване. Когато си седите по средата на лентите, ние се оправяме. Т.е. дори да изглежда малко тясно, минава се. Обаче не разбирам, защо примерно в лява лента трябва да сте в дясно. Това наистина не го разбирам. Ако сте по-вляво, имате някаква вероятност да видите напред кой се движи и какво. Ма като се малко по-вдясно късте, това вие седите от лявата страна на колата, това нека си не ви отваря много поглед, нали, между лентите. Освен ако не се опитвате да се престроите, но тогава трябва да има и мигач и видимо, нали, гумите ви да са завъртяни към осовата линия. И тогава всички разбираме, че искате да се престроите, ама да застанете вдясно, всички пред вас са по средата на лента и вашата кола е вдясно, нали? И е на няколко сантиметра от съседната кола. За какво е това? Сега, нали, ако си гледате в телефона, докато се придвижвате и мърдате по-малко и въобще не обръщате внимание какво се случва около вас и къде се намира вашата кола в лентата, това е друго, но това не смятам, че е правилно. Няма какво направим, живеем си всички радостно в този град и какво да се нервираме от неща, които не мога да променим. Мога да променим отношението си към тях, просто не се нервирайте, няма нужда да агресирате на някакви хора около вас. Ето сега, например, този човек видимо се е престроил, не е имало място къде да се прибере изцяло и застанал така. Сега аз какво да спре да почна да му форсирам и да му наритам огледалото, защото не мога мина. В случая мога да мина, ама ако не мога спирам, изчаквам малко да се размести дясната лента и минам. Ето сега изглежда достатъчно широко и даже подмамващо да засилиш. Но имайте в предвид, че всека от тия коли може да се размести във всеки един момент. Ето сега това такси, примерно, то не се вижда на камерата, но всъщност той се приближи към осовата линия, т.е. затвори малко разстоянието. Ето сега човека си се престрои съвсем нормално. Ако карах бързо и му се залепа отзад на 1 метър зад него и какво са, той се чуди да се откаже ли, да се преместя ли, какво стана, нали, или да му форсирам и да му се ядосвам, че се премества и че сменя лентата. Не, изчаквам го и той си се престрои и аз си минавам. Ето за това говорих преди малко. Сега за какво е нужно това SUV в лявата лента да стои толкова много вдясно? Не вижда по-добре напред. И винаги много внимавам за такива коли, които се вливат отдясно от входовете, дали пък не иска да се влее съвсем вляво да отиде, защото тогава стават неприятните ситуации. Аз си правя едно упражнение, излизам за удоволствие да си карам и задръстванията, без да бързам, без да агресирам и просто си наблюдавам, търся закономерности и в един момент се забелязват и вече почвате да ги предвиждате. Почти 100% от случаите очаквайте някой да се престрои пред вас. Никой няма седи и да остави празна лента, защото вие може би ще дойдете много бързо по тази лента. И така, тук след Плиска нещата се поотпушиха и хората си карат нормално. Са някои шофьори ги усеща, че е някаква неувереност. Не е хубаво да се мушкаш между такива, които криволичат или ги виждаш, че си на телефона. Други ги забелязваш, че са райдър френдли.
Ето са няколко човека, просто като ме видят в огледалото и ако нямат възможност да се приберат вдясно, защото вече съм почти до тях, те просто леко минават леко вляво. Това са двете положения. Или минаваш леко вляво и моториста успява да мине съвсем спокойно между двете коли, ако сте на пакет, или ако няма кола в дясната лента, просто се прибирате с мигач обаче, защото моториста си прави неговите слаломи и си преценява ситуацията. И аз имам много случки, да съм решил, че ще мина от дясно, обаче водача отпред решава, че ще ме пусне, нали, както следва да направи, и бавно и славно се придвижва към дясната лента и така. Сайто тук щяха ме защипат. Обаче палците трябва да са и за двамата водачи. Той, който се вливаше, ме видя, и той, който искаше да ходи в най-дясната лента, ме видя. И всъщност не ми затвориха да ме затиснат. Аз обаче, мислейки за това как се поставих в така грозна ситуация, с която можеше бързо да се превърне в нещо опасно, престанах да калкулирам какво следва. Защото то винаги е така, получава се каскаден ефект. Като имаш някаква ситуация, ги наричам жълти панталони, много близко разминаване или нещо такова, почваш да мислиш сега какво стана и в един момент преставаш да функционираш най-хубаво, особено ако е била много неприятна ситуацията. Е най-хубаво да спреш за 10 минути, да си вземеш въздух, да си възвърнеш мисленето. Сега, мислейки за тия как почти щяха ме защипат, аз не прецених следващия слалом как трябва да се случи. Мислех, че ще успея да се завърна в лятата лента, обаче се оказа, че колата отляво е доста по-бързо от моите очаквания и не ми се получи слаломчето. И така, важното е да се движиш с така скорост, че да мога да реагираш на тия неща и да направиш необходимите промени. Сега тук реших, че ще се връщам, слезох надолу да обърна. Понасъбрали са се тук хората, чакат долу от светофара. Ето идва са някой насреща, ние пък ще се приберем ето тук. И сега ето този Мерцедес долу заслужава най-големия палец в цялата тази разходка. Защо? Защо човека се оказа, че всъщност иска да влиза в автокъщата вляво, а не мигача му просто за светофара долу, че ще ходи наляво. И можеше да си влезе отдолу, няма никой, той си е за автокъщата. Няма нужда да очаква, че някакъв моторист идиот ще кара в насрещната лента и ще идва зад него, но човека си ползва огледалата, видяна и прецени, че ще стане грозно. И абсолютно спря на място, изчака да мина и тогава си зави съвсем нормална ситуация, в която хората внимават. Иначе щех да хода да се запознавам с билборда от среща, предполагам. Тия сгради ги наричам, аз лично си ги наричам гейта в София, много са готини и от двете страни приличат на портал. Предполагам на хората, които идват за първи път в София, им правят впечатление. И аз така си ги наричам гейта в София, не мисля, че някой го знае това. И така, това беше разходката за днес. Ще остава малко по-дълго видеото, за да... Така, ако някой скоро не е идвал в нашата любима столица, да види как изглежда като влиза от Южната магистрала в София. Ето така изглежда, гейта в София, после
паркчета и почват стъклата и задръстванията. Добре дошли. Сега, нали, представете ли си, ако махнат този грозен парк от лево и го направят в едни прекрасни стъкла, нали, колко ще ни е хубав града. Тук е едно интересно возило. Даже не съм виждал точно такова, мисля. Освен това е rider friendly. Ето, човека мина леко вляво да го изпревара, ако искам. Аз в случая не бързам за никъде. И също се случи и с този Мерцедес. Човека, когато ме забеляза, мина вляво и доста дълго време караше вляво, давайки ми възможност да замина. Като видя, че няма да го изпреварвам, човека се върна по средата на лентата да си кара спокойно. Доста приятна разходка. Донеси ми голямо удоволствие да се разходя из дъжда в задръстването. Ако ви е харесало това видео, сложете един лайк. Пробвайте да се абонирате. Той е един червен бутон, да пише абониране. Subscribe. Абсолютно безопасен бутон. Нищо не ви се случи на телефона, ако го натиснете. И аз ще съм ви безкрайно благодарен, съответно. Ако за първи път влизате в този канал, на финалния екран ще сложа връзка към едно много приятно пътуване в Сърбия, което направихме в средата на август. Може да го видите, ако имате желание. Също така не е лошо да коментирате какво мислите по този въпрос или да разкажете ситуация, която на вас ви се е случила в града и ви е нервирала. И шофьорите обясните какво точно ви нервираме мотористите, нали, като минаваме покрай вас. Опишете какво ви се е случило. Защото аз си мисля, че ако тези неща се обсъждат спокойно, може да се намери решение, с което всички да живеем малко по-щастливо в нашата прекрасна столица. Надявам се да дойдете и за следващото видео. Окей, това беше всичко за днес. Чао от мен, до следващия път.